Днешната казино сесия, момчета и момичета, ще играем в InBet, ще завъртим камбаните и заровете, така че останете до края на клипа, за да разберете дали имахме голяма печалба. Също така не забравяйте линковете за InBet долу в описанието, като се регистрирате и получавате супер много бонуси, а сега по случай празниците имаше супер много бонуси, които още не са изтекли, така че регистрирайте се, първи линк долу в описанието, като при регистрация, ако използвате код ZAPO, получавате допълнителни бонуси, които са абсолютно всеки ден, така че възползвайте се и не забравяйте, че хазартът не е метод за изкарване на пари, а напротив за забавление, както ние правим в тези видеа. Също така е за лица над 18 плюс години и играйте отговорно и на ваш риск. А сега, нека продължаваме с казино сесията. Ето ни в InBet, момчета и момичета, и сега ще почваме да играем нещо... Играят ми се камбани, защото давна не съм играл камбани, така че нека се пускаме, заредили сме 2000, така че нека видим какво се случва. Охо... Добре. Пускай на 10 лева вратката. Започваме. Нека видим дали камбаните ще ги пуснат този път. Отдавна не съм получавал камбани. Оп, чакайте малко да сменим. А то пак е на максималната опция. Окей, значи 10 въртим само. Аз мога ли да намаля музиката или... Не мога. Трябва да ги редуваме, да видим какво става. Тека гледам, нямаме късмет. О, този грант да беше го ударил тук, едно хубо. Ари бе брат, 4 даваш си, дай една петичка. Не знам как стоят нещата, отдавна не съм играл и искам да взема някой друга камбана. Защото аз, както знаете, любимото ми е камбаните. Пък в InBet сега имам много бонуси. Имате доста голям шанс, като депозирате и получавате доста нови бонуси. Охо! Защо не даде нищо бе? Мале, тук така ма изгълта. Ааа, стига бе! Удряме последна печка, отиваме на Sweet Bonanza. Удряме и там. Така, преместихме се на Sweet Bonanza-та. Купуваме... Бонус о, за 400... Не. Няма да е за 400 този бонус. За 200 купуваме един бонус. Нека видим какво се случва. Да видим дали ще ги разиграем работите или слабо. Давай. Добре. Дай още нещо, но дай множител бе брат. Е брат, то ти нищо не даде бе. Добре, става. Ще мине номера. И сега нищо няма да ми даде. Оп, ей. Добре. Да. Добре, само и добре не е. О, 50 хикс, брат, ама на какво го даде този 50 хикс, бе, брат? Добре, избихме бонуса. Това е добре. Значи пускаме още един бонус на 200. И ако готне, пускаме на... Не знам. Избихме го с супер малкото, така че пускаме отново. Пускаме го отново и да видим какво се случи. Дай. Айде де. Да, както и си знаех... О, чакай! Добре. Не е добре. Ма, що не даш? О, брат. Добре. Не, брат, от... Нищо не дава. Абсолютно нищо. Е, брат, ари, то дава множите или пък не дава плодове, брат? Няма, тоя бонус не го избихме. Никакъв шанс. Купуваме още един за 200, да видим какво ще стане. Тоя път или ще мъглотне много тежко, или ще вземем нещо. Тоя път или абсолютно нищо няма да вземем, или ще бъде много тежко положението. Тей, как гледам, май почваме много слабо. Да, положението ще бъде много тежко. Ама много тежко.
Ама много тежко. Добре. Тук сме фул... Набутахме се много тежко. Така го кажа. Добре, имаме още 5 вратки. То е супер, ако дадеш някой множител, ще е още по-яко, ама няма да дадеш! Бра. 50 хикс, ама на какво го даде тоя 50 хикс, бе? Той е някаква гавра, брат. Добре. Добре. Дай още. Сините да беш дал, бе. Добре. То бонус го избихме. Някак се. Предпоследната вратка много изкери тук. Мале, то бонус много тежко го избихме, брат. Пускай е последен. Последен бонус пускай е. Мале, мале, мале. Мале, мале. Тук беше много тежко положението. Пускаме последен и... Ехе! Тук можеш много тежко да ма... Ей... И сега нищо няма да ми даде. Сините бе, сините дай бе, брат. Добре. Има ко да даде, ама нищо няма да даде. Не, слабо. Няма да го бъде това. Пускаме се отново на подовете. Белслинг. Обаче пише VIP Бел. Не знам какво трябва да рече това. Абсолютно си няма на представа, но... Тя камбаня не иска да ми ги дава, човек. Изобщо не ги чувствам тя камбаня за мен тук. Не, тия камбани са много слабо, слабо. Опа, 4. Няма. Не иска да ги дава. Вече ме назад с 500. О, много зле. Много зле. Трябва да вкара един път поне. Ау. Аре, вкарай ма, бе, брат. Няма нищо. Абсолютно нищо. Охо, оцелих вратката, 123 медали. Аз дори не гледах, аз гледам само камбаните. Тук дай нещо тежко, бе, брат. Не дай нещо, бе, човек. Дай нещо. Така да са... Тя знам. Ай, тя заби машинката. Дай да се избим нещо, бе. О, 25 вратката. Какво направих? Мали, ако беше дал... Фу-фу, защо, бе? 25 лева вратката. Мале, аз тук тежко... Мале, тия камбани са, брат, направо нереални. Тя са нереални тия камбани, брат. Аз съм на опция 1. Мале. Мале на 50. Тук на 25, на 10 е така. Добре. Не, тук никакъв шанс да ми даде нещо.
Мале, аре дай бе брат, дай ги тия 5 камбани бе. Сега си дал тип 4 бе. Трябва да ги ударим, трябва да ги ударим. Няма брат. Тука гранда е мале, мале. Много зле, много зле. Много зле. Тука миньора е 1000 лева брат. Вип мип пиш. Тука никакъв шанс да ти даде камбани чек. Ти лут ли си? Никакъв шанс. Мале, аз 500 лева само тук ги изгърмях. И абсолютно нищо не ми даде. Абсолютно нищо. Няма брат. Камбаните днеска са ужасни. Ужасни. Ужаса. Ужаса тия камбани брат. 4. Ай, последна въртка. Няма, слабо. Идваме на Дайса, да видим какво ще се случва тук, че отдавна не съм го играл. Охо, какво стана бе брат? Мале аз без суши останах, как да го намаля това нещо? Охо, какво стана бе брат? Аз мога да се увелича залога или? А, не ти е по 5 лева. Да видим какво се случва тук. Или то вече ми даде, какво четеш да ми дава? Оооо... 35, мале... Как ма дигне брат? Че е много яко, а? Аз тия зарове абсолютно никога нищо не съм печелил. О, седмици. Ако имаш и зарче с тия седмици, ще да е друга работа. Няма, толкова сбеше. Колко дава. Охо, я? Дали? Добре, дигна ма. Тя зарове много са опасни. Ти между другото е май най-гляната печалба, както съм взимал на зарове. Смятайте. Аз изобщо не ги харесвам по принцип тия зарове. Абсолютно изобщо не ги харесвам. Напишете долу в коментарите дали вие сте печели нещо от зарове. И дали са оферта да се играят като цяло. Защото така и гледам. Качи ма има свали. Обичайното. Опа. Че не бях подали. Добре, пак ма качи. Тука трябва да се играе с цифра. 5 лева. Как да ги... О! 47, добре. Дай нещо интересно, бе. 3 звезди. Фокус. 27. Зарча ако ми даде. Няма даде. Да, едно хубаво зарче на 10 бе брат. Няма. Да видим един лепрекон. Че сме много надолу с кеша. Ама много. Явим. Добре ли ще започне? Няма да започне добре. Тук на колко да играем бе? На 10 не ми се играе сякаш, а? Ще играем на... 4. Охооо! Я гледай какво става.
слабо, слабо днеска, слабо днеска. А, защо няма нищо бе, брат? Днеска е много зле. Тези камбани ма изтровиха от всякъде. Вода пусна бе. Imbed Edition. Това е някаква нова игра на Imbed. Ако искате и вие да я пробвате, долу в описанието, нали знаете, линка и си правите регистрация и ползвате код ZAPL под мене за бонуси. Я да видим какво става тук. Каква е тая игра, брат? Imbed. $7 на 20 стотинки. Ха, я? Да, 2 лева да играем така. Че ми стана интересно. Само че толкова интересно, ама... Дали ще ударим нищо? 7 лева... Сега въртим на 1 лев, че нищо не ударим. Да. Добре, тая игра... What? Акша ли дава? Само че не мога да оцеля. И... Ня, свали на много, мале, мале. Много, много, много свали. Не. 6 лева. Тези дни бая дават. Е, не. Свалиха на много тежко. Както видяхте, момчета и момичета, това беше казино сесията. Днеска нямахме абсолютно никакъв късмет. Останахме с 1000 лева, които ще бъдат в другата казино сесия, така че очаквайте тези дни. А сега чуваме се следващия клип. Не забравяйте линковете долу в описанието за Imbed. При регистрация ползвайте код ZAPL и чрез линка долу в описанието получавате супер много бонуси, и то абсолютно всеки ден. Така че възползвайте се от бонусите и не забравяйте, че хазартът не е метод за изкарване на пари, а напротив, за забавление, както ние правим в тези видеа. А сега играйте отговорно и само ако имате 18+ години. И сега се чуваме следващия клип.